Забранени ли са пластмасовите сламки? Краткият отговор е да. Защо тогава продължаваме да получаваме пластмасови сламки навсякъде, по баровете на плажа, в ресторантите, при това без дори да сме ги поискали? Ето и отговора. През 2019 година Европейският съюз прие директива за редуциране на негативното влияние на някои пластмасови продукти върху околната среда. Такива са пластмасови бутилки, пластмасови чашки, чинийки, прибори, сламки, бъркалки, клечки за уши, фасове, мокри кърпички и дори рибарски принадлежности като рибарски мрежи. Тези пластмасови продукти са сред най-често срещаните отпадъци по плажовете в Европа, като това е и причина за тяхната регулация. Директивата стана част от българското законодателство през юли 2021 година, като чрез наредба се забранява предлагането и разпространението на пластмасови чинийки, прибори, сламки, бакалки и клечки за уши. За да се осигури плавен преход за бизнеса, в наредбата е записано, че изброените продукти могат да бъдат използвани на пазара до изчерпване на количествата. Само че от Министерството на околната среда и водите са пропуснали да запишат кой и кога, в какъв срок трябва да определи колко са тези количества. А ето и краткият отговор, защо все още виждаме пластмасови сламки навсякъде в България. 3 години след забраната за предлагане и разпространение на пластмасови сламки, в България все още не знаем какви са техните количества на пазара. А докато липсва тази информация, няма как да завършим прехода и забраната да влезе напълно в сила. И до тогава ще продължаваме да получаваме пластмасови сламки в напитките си, без дори да сме помолили за тях.